Кажи за какво искаш да се гласува? А? Секс. Кай бе! Дени, кай те. Да се махат. Не искам нещо да гласувам. Говори бе. Говори ще бия бе. Дай на Дени. Дай на диджей. Диджей, кай нещо бе. Но кажи нещо бе. Го е Тодор. Тодор е! Тодор Хико. Кай сега, какво става? Падна трети търси. Кай за какво искаш да се гласува бе? За това да го е бъл. Друго? Танка, кай за какво искаш да се гласува? А? Кай за какво искаш да се гласува? Иска да се гласува, да не ходим на училище, да има повече ваканции и така. Друго, говори бе, говори! Говори, записваме тапак! Ни се базикам бе, говори бе! Абе, говори бе! Кай го онова камъни джубове? Уважаеми господине, може да седна тук до вас? А? Аз ще седна дори и да не може. Значи това е кофето бабоне. Това е кофето бабоне, има радио кофето. Ради какво?